Така. И тук за вас ще сложа на едно място си имаме. Просто забравих да я изнеса. И я обезопасяваме, за да не тръгне да пътува на някъде. Така, сега по тази пътечка, пуснете жената там. Да. Не, оставете ви тук на най-сянката, че наистина е изгоряло. Той е много, много лошо нещо. И доста горещо тук. Ами, сега. Родината на кактусите е Америка. От Южна Канада до Южна Аржентина до 6000 метра надморска височина. И всеки вид живее в точно определен район. А това се отнася, между прочим, и за сукулентите, които не са кактуси. Нали? Те също си имат определени райони на разпространение, където за първи път са открити, където са в естествени условия се растат. Но понеже кактусите са само като произход от Америка, имат до няколко стотин квадратни метра до няколко квадратни километра. Това е ареала на разпространение на всеки вид. И някои от тях живеят високо в планините до 6000 метра надморска височина, което означава, че има и доста студоустойчиви кактуси. Там са открити вече около 8000 разновидности на кактуси, като някои от тях се остават в минимални размери, 2-3 см в диаметър, други достигат до 18 метра височина. И това означава, че тези, които са големи, високи, вече няма как. Всичките са открити и известни. По-маничките все още откриват някои от тях. Всички цъфтят, но за да цъфтят кактуси и сукуленти, трябва да им се осигурят определени условия на отглеждане. При нас са разделени на 3 основни групи сукулентите, кактуси, живите камъчета и сукуленти не кактуси. Така сме ги разпределили. Едно голямо семейство е групата на кактусите. Там при нас са около 1600 вида. Другата голяма група са сукуленти не кактуси. Там са хиляди и хиляди разновидности. И в момента по магазините, например, ешевери, хаворки се продават, гастери, има ги на ръце, каланхоята, еуфорбиите, дърво на парите, на живота. Това е обаче хуерния, не е от мерезливото. Много красив цвят има. Да. Така. И просто също са много семейства и много родове и видове. И сортове нови създадени и така нататък. Хиляди разновидности. Сега, за да цъфтят кактусите, през лятото трябва да са на много слънчево място, защитени от дъжд, особено ако са на двор някъде на открито, и се поливат тогава, когато почвата в саксийката добре е изсъхнала. Не бива винаги да е мокра. Сукулентите, които не са кактуси, също, когато засъхне почвата, се поливат, но при тях не бива много да се държат сухи, защото пък почват да засъхват листенците. Но също трябва да се изчака да засъхне почва. И някои от тях изискват леко засенчване. Така че там трябва да се знае и на принципа проба-грешка. Като вземеш да почервеняват краищата на листата, значи иска малко по-насенчета да се бъде. Така се разбира. Да, по принцип това е начина на разбиране. Ако искате да е само зелено, просто го слагате по-насенчета и ще се бъде зелено. Няма да умре, просто ще намалите тогава и поливането, защото по-бавно ще изсъхне. Сега има разлика в зимното отглеждане на всички тези сукулентни растения. През зимата всичките стоят при температура 10-15 градуса. Кактусите могат на светло, могат и на тъмно. Сукулентите, които не са кактуси, трябва да бъдат на светло, задължително. Също и живите камъчета трябва да са на светло. Всичките, т.е. кактусите и живите камъчета не се поливат. Сукулентите, които не са кактуси, един път в месец, или цяла зима, не се поливат. Няма да ги съжаляват, ако искате да са живи. Сериозно го казвам, аз се смея, Как расте това растение изобщо? Зимата спи, зимата не расте, затова не му трябва вода. Сега ще ви обясня нещо. Важното е да му осигурите 10-15 градуса температура. Да е по-хладничко.
Не е много висок. Да. На нас не е студено в такава температура. 10-15 градуса зимата. Аз като трудно изляза се зимата тук в оранжерията С какво и отоплявате трябва с с- кожухчето да съм, с облечена, отоплявате. с печка. Но за тях е добре, Да. защото те не растат тогава. Да. Ако през зимата стоят на топло и се налага поливане тогава, защото иначе ще изсъхнат, започват да растат обаче. Тоест събуждат се и тръгват да растат. То е нормално, щом е на топло и на влажно, тръгва да расте. Връхчето вместо кръгла топка, когато е такъв вид кактуса, връхчето се изтегля и тръгва нагоре с една дълга, като пръчка нагоре тръгва да расте и станява връхчето. И търси светлината. Тръгва нагоре да търси светлината. Само че едва ли ще я намери зимата. Да. Нали, първо деня е къс, второ слънцето е по-слабо, често има облаци и не става. Пък сега да включваме електрически лампи, специални такива слънчево осветление, трудна работа, не е за всеки. И за това зимата хладно, без поливане, светло или тъмно, няма значение. Важните са другите две условия. Единствено се поливат един път в месеца сукулентите, които не са кактуси. Също много рядко. Но и при тях температурата трябва да бъде 10-15 градуса. Не бива да е много висока. Така, това е за отглеждането. Сега още една много важна подробност. Аз ще се отместя да може да се минава тук. Саждането не се полива. Тъй като раните по коренчетата, които са направени при смяната на почвата, винаги се късат коренчета, попадне ли спора върху тях, почва да загнива. И става лошо тогава. Така, сега това са основните неща за отглеждане на кактуси и сукуленти. За някои по-интересни видове да ви разкажа, защото и такива има, и те са много интересни. От тези сукулентите, които не са кактуси, по-интересните са навънка. Дървото на живота, разни и дървото на парите. Те са така най-хващащи око. Иначе при тях цветовете са различни, образуват група от много растения, по-лесно се размножават, защото всяка една част от растението може да се получи коренче от нея. И така, по-лесно са. Докато при кактусите, за да се размножат, трябва да има семена. И семената са в плодовете. От цвета, от плода. От цвят, плод и после семето. И трябва да озрее. И сега тези са мелнокактуси. Това е първия вид, който като до достигане на биологична зрялост расте зелената бодливата част на растението. След това тя спира да расте и образува този цефалиум отгоре, кръглия, който е сух, няма. Може би само централната жилка е сочна, но едва ли има нещо за ядене. Вътре в него цъфти и отгоре само плодчетата с семенцата излизат. И там в Португалия, нали, като се е прибрал Колумб, предполагам, че тогава са го определили ботаниците като вид какво е, що е, и са го нарекли млелов кактус, т.е. бодлив пъпеш. От кактус бодливо растение, от мелоун пъпеш и оттам бодлив пъпеш. Така, и другия кактус, който по времето на първите експедиции пристига в Европа, това е Опунция фикус индика, онзи, който е с големите листа. По цялото Средиземноморие е разпространен, дава много едри големи плодове. Нарекли са го Опунция фикус индика, тъй като първо Колумб е считал, че е стигнал до Индия. И Опунция е рода на всички тези кактуси, които растат с големи или малки листа, но листовидно е стеблото. И има точки, глухидиите, които са хиляди бодлички по стеблото, същите ги има и по плодовете. И просто от плодовете може абсолютно всичко, което се прави от плод, да се направи. Това е мамелария. Имената са различни, не на всички ги знам. Пък не съм се поставила за цел и вторите имена да запомня, трябва да се види на етикетчето. Но тъй като са от различни райони,
на Америка, дори мамеларите не са, да кажем, от Мексико или от Бразилия, те са от различни области. И затова са много различни. До вас, почти така, до лявата ви ръка, е края на мамелариите, другия край е там, където е горната конструкция. Всичко това са мамеларии пред вас. Най-различни форми и багри на стебла, бутлички, гъстота и така. Сега, други интересни видове, това са тези окосмените, които са отсреща. Това са кактуси, които живеят при голяма разлика в температурата, дневна и нощна. Това ги предпазва от прегряване, от изстудяване. Действа им като кожухче. Спасява ги от горещините. И е вид защита от слънцето, все пак. Други интересни са тези, които са като звезда отгоре, ако се погледнат, като възглавничка, като турбичка, точно пред вас, които са ръбестите, астрофитомите. Разбрахте ли за кой говоря? Да. А тези, които са тук пред мене, това са по необичайен начин. Вместо едно връхче имат много връхчета. И всяка една точка е връх на растението. Съставен, целият този гребен връх, съставен от хиляди връхчета. И оттам се получава такава гребеновидна форма. Присъдени са, защото по-красиво изглеждат и повече по-добре се оформят. Когато са на собствен корен, почти не се вижда. Една буца в земята, ето, и не можеш да разбереш какво е. А като се присъдят, какво става? Ами ето, вижда се по-високо. Като е всяко едно отделно Това е едно. Как да не можахте да разберете? Да, аз нещо не можах да разбера. Аз почувствах, че не можахте да разберете. Елайте сега тук да ви обясня. Слънцето се скри. Една такава частица, отрязана, се присажда върху едно такова така го разбрах, растение, да. И то започва да се расте, ако е сполучливо присаждането. Да. И в последствие почва да се нагърчва и става като мозък. Ето това там. Това на ухо им прилича на хората, онова на корал, така, оприличават ги на разни имена. Но всичко това са тип мутация. Като ракови образования. Те, нали, рака така оправи големи обемни образования в тялото. Това е нещо подобно. Но не пречи на растението, то се расте. Едновременно може да има и нормални връхчета. И там на масата има едно, чакайте само да ви го покажа него. Това е много интересно. Това. Отисъкнал кактус. Ама и този тук на масата, който и той е интересен. Ето така да го снимате срещу камерата. Ето този, който е с нормалните връхчета. Снимахте ли го? Да. Ето ги тези нормални, а това е кръстатна форма. И тук на върха отново започват с нормални да растат. И така. Това значи, че генетично не е заложено в самото растение под влияние на външни условия. А тук било е кръстатно, някое от частите тръгва да расте с нормални връхчета, другото продължава с кръстатно и става много интересно, много красиво. А там има едни червени, които даже цъфти в момента с бели цветчета. В средата там двечки. Те могат да бъдат в най-различни багри, от бяло до черно. Това са безхлорофилни форми, които могат да растат само присъдени върху зелен кактус. На собствен корен не могат, защото нямат нищо зелено и не могат да се изхранват. Така че в природата тях ги няма. Само в колекциите. И загинали подложката, загива и присадката отгоре. Иначе от тази страна има доста засадени в земята. Може да минете да ги видите. Имаме се табуретка на свекървата. Имаме се дърво. И разни змейчета. Така, най-различни са. Формата, човек знае, че винаги му приличава на нещо. Са доста интересни.
роза, например, цъфти само през нощта. Бели, много така едри хубави цветове, но на сутринта вече е повярно. Са ароматни, много красиви. Има и други, които цъфтят. Има един кралица на нощта се нарича. Отсреща цъфти хоята долу, големите листа. А над него, на поличката отгоре, са легнали 2-3 стебла. Това е. Не, точно насреща, където показвам. Ето горе. Тези будливите. Да. Това е селени цереус грандифлора. Това е или кралицата на нощта. При него цветовете са около 15 или 20 см в диаметър и фосфорисцират, когато има лунна светлина, просто фосфорисцират през нощта и това помага на насекоми, на опрашители, нали, да идват да го опрашват. Дори За около посред 2 нощта, часа и след това приключва с цъфтежа.